Емилия застина. Стиропорената чаша се изплъзна от ръката й. Горещият шоколад се разля по паважа. Малкото момиче пред нея, облечено в износено палто, я гледаше с широко отворени лешникови очи. Очите, които Емилия беше запомнила от снимките. Очите, които никога не беше мислила, че ще види отново. Дъхът й се спря, докато протягаше ръка към китката на детето. И там беше малка, полумесечна рождена Марка. Невъзможно. 3 години. 3 години на търсене, на скръб, на шепнене на името на дъщеря си в празнотата. А сега тя стоеше тук, под уличната лампа в една студена вечер в София, изглеждаща толкова много като нейната Елина. Но нещо не беше наред. Облеклото й беше мръсно, ръцете й трепереха от студа, а погледът й беше смес от страх и надежда. Пулсът на Емилия се ускори. Ако това беше истинско, ако наистина беше нейната малка дъщеря, тогава къде е била през цялото това време? И защо се появи точно сега? Колко мъки и болка е преживяла, за да се върне тук, на това място, точно когато Емилия най-малко го очакваше. В сърцето на София, между високи стари сгради и шумни улици, се намираше кафенето «Златен кестен». Не беше нищо особено. Избледнели червени сепарета, надраскани маси и аромат на кафе и пържени картофи, който се носеше във въздуха. Но това, което го правеше специално, не беше храната или интериорът, а самата Емилия. 32-годишната жена беше работила там вече 6 години. Усмивката й можеше да разтопи най-ледените сърца, а добротата й превръщаше непознатите в редовни клиенти. Тя помнеше рождени дни, питаше за болни домашни любимци и винаги добавяше допълнителни пържени картофи в чиниите на децата, когато родителите им не гледаха. Но за топлината, която излъчваше, Емилия носеше една тиха болка. Преди 3 години светът й се беше сринал. Дъщеря й Елина, тогава само на 5 години, беше изчезнала по време на семейен излет в планините на Рила. Един момент тя тичаше около огъня, гонейки светулки, а в следващия я нямаше. Емилия и тогавашният й съпруг Стефан претърсваха гората, викаха името й в тъмното, обикаляха с полиция и доброволци. Дните се превърнаха в седмици, седмиците в месеци. Без следа. Всеки следващ ден беше борба. Бракът им не издържа на тежестта на мъката. Стефан си тръгна, но Емилия остана, стискайки се за една крехка надежда, която отказваше да умре. Всяка вечер гледаше снимка на Елина, големи лешникови очи, леко поръсени слунички и малката полумесечна рождена Марка на лявата китка. Тя търсеше навсякъде. Приюти, бази данни за изчезнали лица, дори екстрасенси. Нищо. Само празни обещания и безкрайно страдание. Така че тя изливаше любовта си в кафенето и в хората, които изпълваха дните й. Защото това беше всичко, което й оставаше. Но тази вечер всичко се промени. «Мамо!» прошепна малкото момиче. Гласът й беше слаб, но ясен. Светът на Емилия се преобърна. Тя не можеше да повярва на ушите си. Това беше гласът, който беше чувала само в спомените си. Това беше нейната Елина. Но дали наистина беше тя? И ако е така, как е оцеляла сама в този жесток свят? Но дали всичко е толкова просто? Дали това наистина е нейната дъщеря? Или всичко е някакъв ужасен кошмар, който ще разбие сърцето на Емилия отново? Ако искате Емилия да разбере истината и да намери спасение за себе си и Елина, харесайте видеото сега. Вашата подкрепа може да промени всичко. Емилия седеше срещу малкото момиче в кафенето, Златен кестен, като не можеше да откъсне поглед от нея. Очите на Елина, същите онези лешникови очи, които помнеше толкова добре, се впиваха в нейните с някакъв странен страх, примесен с надежда. «Искаш ли нещо топло да хапнеш, скъпа?» попита Емилия с разтреперан глас, докато подреждаше косата на момичето зад ушите й. Елина кимна несигурно. «Палачинки, със сладко и сметана». Гласът й беше слаб, но ясен. Емилия се втурна към кухнята, като ръцете й трепереха от емоция. Докато приготвяше палачинките, в главата й се блъскаха хиляди въпроси. Къде беше била Елина през всичките тези години? Как беше оцеляла сама? И защо се беше появила точно тук, пред нея, в най-обикновената вечер? Когато се върна с чинията палачинки, Елина вече се беше свила в сепарето, прегърнала малката си чанта,
Сякаш това беше единственото сигурно нещо в живота й. Хапни, скъпа. Всичко е наред, каза Емилия, докато седеше срещу нея и се опитваше да не покаже колко много я боли от всичко това. Момичето започна да яде с такава жажда, сякаш не беше хапвала с дни. Всеки залък сякаш я връщаше към живота, но и разкриваше колко дълбоко беше наранена. Къде си била, Елина? Какво се случи? Попита Емилия колебливо. Не помня всичко, прошепна момичето. Бях на различни места. Някои хора ме държаха затворена. Казваха, че съм специална и че трябва да правя неща за тях. Но аз избягах. Думите на Елина прободоха сърцето на Емилия. Какво ли означаваше това? Какво ли са направили с детето й? И кои бяха тези хора? И най-важното, дали все още са я търсили? Ти си в безопасност тук. Никой няма да те нарани повече, каза тя решително, макар че вътрешно се разкъсваше от страх и несигурност. Те ще ме намерят, прошепна Елина. Винаги ме намират. Не и този път, заяви Емилия без да се поколебае. Ще те защитя, обещавам. Докато нощта напредваше, Емилия настояваше Елина да остане при нея. Отведе я в малкия си апартамент над пекарната, който беше подреден скромно, но уютно. Когато Елина се настани на дивана с одеяло, Емилия не можеше да откъсне поглед от нея. Искаш ли да ми разкажеш още нещо? Попита тя. Как намери пътя си обратно към мен? Видях лицето ти, на снимка. Един мъж ми показа. Каза ми, че ти си единствената, която може да ми помогне. Емилия усети как студена вълна премина през нея. Кой беше този мъж и защо е изпратил Елина при нея? Дали не беше поредната жестока игра, целяща да я нарани отново? Или може би това беше капан? Елина, трябва да ми кажеш всичко, което знаеш. Дори и най-малкото нещо може да помогне. Той ми каза да не говоря за него. Прошепна момичето, свивайки се още повече под одеялото. Каза, че ако го направя, ще ни намерят. Емилия знаеше, че трябва да открие истината. Не можеше да позволи на страха да я спре. Дъщеря й беше пред нея, жива, но наранена. И тя беше готова да се бори за нея. Нямаше да позволи никой да я отнеме отново. Емилия се замисли. Може би трябваше да се свърже с полицията. Или може би не. Ами ако наистина бяха замесени в цялата тази каша, имаше ли на кого да се довери? Докато наблюдаваше заспалото момиче, Емилия взе решение. Нямаше да се предаде. Но за да спаси Елина, трябваше да знае всичко. Напишете, разкрий всичко в коментарите, ако искате Емилия да намери истината и да спаси дъщеря си. Всяка дума може да направи разликата. Не стойте на страна. Вашата помощ е необходима сега. Емилия не можеше да спи. Цялата нощ прекара седнала до леглото на Елина, държейки ръката й. Сякаш ако я пусне, момичето отново ще изчезне. Всяка подробност, всяка дума, която Елина беше казала, се въртеше в съзнанието й. Кой беше този мъж? Защо я беше изпратил при нея? И дали наистина искаше да й помогне? На сутринта Емилия взе решение. Беше време да действа. Но не можеше да го направи сама. Имаше нужда от помощ. Елина я наблюдаваше с тревога, докато тя говореше по телефона с частен детектив, препоръчан от стар приятел. Силата на майчината любов беше по-голяма от всякакъв страх. Докато чакаха детектива, Емилия седна до дъщеря си. Елина, трябва да знам всичко. Всеки детайл може да ни помогне. Моля те, не се страхувай. Те ще ни намерят, прошепна момичето. Винаги го правят. Емилия прегърна Елина и се закле, че никой няма да я нарани отново. Не и докато тя беше до нея. Когато детективът най-накрая пристигна, те заедно събраха всички улики. Разследването разкри шокиращи детайли. Човекът, който беше изпратил Елина при Емилия, всъщност се опитваше да я защити. Бил е бивш член на престъпната организация, която държала детето в плен. Но съвестта му не позволила да продължи и решил да помогне на момичето да избяга. Абонирайте се за канала точно сега, ако искате Емилия и Елина да намерят своя мир и да продължат живота си в безопасност. Вашата подкрепа е ключът към тяхното спасение. Той разказа как организацията използвала деца за престъпни схеми, а Елина била една от най-смелите, успяла да избяга. Мъжът, воден от чувство за вина, бил готов да рискува собствения си живот,
за да й помогне. Детективът подготви план за унищожаване на организацията веднъж завинаги. Емилия беше твърдо решена да сложи край на кошмара. С помощта на детектива и полицията тя участваше активно в разследването. Всеки ден беше битка, но майчината й сила не позволи да се предаде. Накрая престъпната група беше разбита, а всички замесени – арестувани. Новината за освобождаването на децата разтърси страната. Елина беше в безопасност. Завинаги. Сега можеха да продължат живота си. Емилия и Елина започнаха нова глава заедно. Всяка вечер се прегръщаха, благодарни, че най-накрая са намерили спокойствие. Далеч от болката и страха, в уютната им къща, където животът отново беше светъл. В един слънчев ден, докато играеха в градината на новия си дом, Елина погледна майка си с искрена усмивка. Знаех, че ще ме намериш, мамо. Емилия се усмихна и я прегърна силно. Винаги ще те намеря, скъпа. Винаги. Тяхната история завърши с щастие. Но Емилия знаеше, че истинската сила беше в любовта. И тази сила бе по-силна от всякакво зло.